Здравейте, аз съм Шерлок Хекс, на Балмпък. Както виждате, днес играме GTA 5 онлайн Snipers vs Stunters. Освен това, виждате, че сме едва 4 човека. Не знам защо така. На дни има хора, на дни няма. О май гад, аз и ти сме в отбор. Добре. Както виждате, аз имам 1 милион. What? Откъде имам толкова пари аз, бе? Вау. Аз нямам 100 000 сигурно. Мале, аз съм човека с милионите. Даже май, това е в кеш. Това е яко. Това е с определена дупка. Да, имам 1 милион в кеш и още 400 хиляди. Даже почти 500 хиляди. Tu е много кофти. И е садари. А не ядари. Аз това го оцелих 2 пъти. Са, ако ми го стилнеш... Той се удари. Ами... Аз трябва леко пред него да стрелям, нали? Да, Този бе. го оцелих. Аз го оцелих също. О, фак. Пред него малко, нали? Да, бе, някакво такова. Не знам как дойде, просто трябва да свикнеш, защото... Аз така го правя, но то се свиква, не може... Той е взел някаква друга кола сега. Къде е, бе? Ох, прото. С тази кола направо ще му пръсна главата. Този го оцелих. Ох, аз не го. Леле, мале, внимавай! О, тук е! Този. Качи се на рампата. Фак. Оцелих! Оу, е! Добре. Спасих ти живота. Аз помислих, че аз купих. Мале, то пич е ненормален обаче. Какво? Принципно ние сега имаме опция да вземе колата. Знаеш какво? Чакай. Пази се. Каква е тази кола? Брото, аз имам тая. Стой. Е така ще се опитам да запуша тука. Нали, колкото мога да е. Колко пари струва тази кола? Почти 2 милиона. Ти трябва да събереш малко пари. Леле, на този капака му свалихме всичко, обаче не го убихме. Тук е! Внимавай! Много е зле, ужас. Бълък. Чай са. Той изобщо видя ли ни, че сме там? Не, няма как да не ни е видял, той трябва да е сляп. Проблема е, че сега кола не мога... Рект! Гръмна ли го? Аха, направо го направих на кайма. Не знам как, случайно. Така, хора, време сега ние да ги размажем. Те имаха възможност, но нещо не се справиха като хората. Не знам, това е рай за колите. Гледай какво става. Е така по принцип трябва да е, с толкова коли, а не някакви... Ама новата кола къде е, бе? Там въгъла. Аз директно се телепортвам. What? Да, сетих се коя тая. Тя дето не си я купих. И сега от тука... I have a car, I have a pen, I have a car pen или... Как беше тази простотия? What the fuck? Тая новата атака не също това не е нова, но... Някаква... Тарема. Човек, това не мога да скача, аз си вземам прото. Това е бавно развиваща кола. Само на външен вид ме радва яко. Често ли, бе? Какво не се качи? Да, ударих се в това отгоре, дето. Чакай да не карам много близко до тези... Да не ме гръмна. Аз директно на аутофария. Ох, ама трябва да карам на пътя, защото иначе колата не може да се засили като хората. И гледай да скачаш на това по средата, защото... Гумата! Фак! Спукаха ми гума. И някой ми изпрати реквест за последване в Instagram. Хора, не забравяйте, всички линкове към социалните ми мрежи са в описанието. Който не ме е последвал, може да го направи. Защото това става веднъж на светлинна година. Добре, аз взимам Т-20, защото не мога да се кача с никоя кола. Принципно с нея много лесно мога да ме убият, защото прозорецът е огромен. Аз не знам на тебе как не са ти спукали гумата до сега. Спукаха я вече. Ама на тая кола? Да, бе. Защо скачаш си на ти и рано не можеш да скачиш май? Защото преди малко я спукаха. Аха. Уху! Взимам си човек, тук някакво... Аз съм при тях. Тези коли, готово.
Печели се, бе? Да. И единия го изнасилвам, ама човек. Здравата! Мале, как го факам тука? Оу! Леле! Леле! Това беше много болезнено. Може ли си горе? Да. Сега и аз идвам. Мале, за Не! нас да скочи. Уху! Давай! Как е, пари се малко? Давай! Triple penetration! Да не става? Фак. Идиотска работа. Фо? Уху! Стой са! Бум! Човек, това няма умиране. Премаза го, стой. Фо? Ужас. Това с хак ли е? Това е хак! Човек, това е хак! Еми не мога да го убием, какво? Сериозно? Най-накрая! What the fuck? Това беше... Теб и го убих. Не знам, ние го стреляхме 1000, по-скоро го бутахме 1000 пъти и не умира, уау. И така, хора, време е за трети рунд, дали ще направим 3-0 и по-скоро 4-0 направо една победа да запишем, без да ни вземат нито един рунд. Дали си на това ще бъде невероятно, но ще бъде наистина много трудно, защото предния път те и двамата успяха да се качат, но за жалост не направиха абсолютно нищо така. Аз стрелям по той. Стреляй бързо по това! Чакай, стой. Къде си, бе? Бум! Това път не изриви другите, аз мислех, че... Аз му спукам гумата. Па той нека се сиди колкото иска. Май му спукахме гумите. Да. Оцелих го. Rest in peace. То след... Какво стара? Бихме, бе. Изи. И така, хора, четвърти рунд, понеже един човек лефна, явно го саднахме, ама яката, защото направо ги размазахме. За сега е 3-0, за това сега ще се опитаме да си направим гавра за жалост с човека. Както виждате, аз съм с крълбар и ще се опитам да го убия с ръчно оръжие, докато той е с огнестрелно оръжие. Да видим какво ще направим. Само да се надявам, че няма да го фейлна, защото принципно не искам да губя рунд, но не искам и да го убивам, често казано. Опа, то ми спука гума, пич. Сериозно ли? Сега трябва хора да си взимат. Гумата не ти изпука, бе. Не, аз съм тапак! Мале! Аз съм горе, човек. Не ми взе кръв, стой са! Нали ти казах, слизаш и скролбара. Да не ме гръмне. Стой! И чакай да се кача, Кри се някъде, прави нещо, идвам и аз. Отвличам от вниманието да се кача. Не знам как това не ми свали кръв, защото аз си стресвам като някой дебил. Стой, идвам! Мале, как му ме гръмне. По-бързо, бе, човек. Coming! Горе съм! Аз съм зад. Не, фак, аз го прескочих! Стой! Сега ще се кача горе! Идвам! Ще ме гръмне заради тебе. Идвам! Фак, не мога да се кача върху колата си! Излизай! Не, бе! Аз и двамата ви прегазих. Да, обаче мен не ме уби. Добре, хора, това беше наистина лесно. За началото беше горе-долу равностойно, но когато този пичелев просто остана невъзможно човекът, който беше сам да спечели. Иначе лесни 11 000 долара, наистина големи печалби се правят от тия LTS-и. Това ще бъде всичко този клип, надявам се клипа да ви хареса и да искате още да снимаме с Балън Пълк, който така хареса този клип, последете ми коментар и се молите за наш канал, за да не сидите всеки ден. Освен това не забравяйте, че ако искате да гледате от неговата гледна точка, може да отидете в другия канал, линк ще има в описанието и съответно от другия канал, ако някой не знае за този, просто да дойде и да гледа. Това ще бъде всичко от нас, чао!